Ако има такива, които се опитват да се скрият... Аз ще ги разместа малко сега. Тия малко по-напред, не ми се кри така. Така, Веси, елай ти! Не, вие си седнете, господине. Вашето време е минало вече. Така, елай ти малко, така, сбийте се, сбийте. Комата, малко по-напред. Така. Всички дръпнем в очакване какво ще се случи с букета на булката. Излъгахме ги първия път. Ето, че става нещо интересно. Букета отива директно при една от дамите. Със сигурност това не е случайно, да видим какво ще се случи. Мисля, че това е един много уникален момент. Ще помоля Петър да даде микрофона на този прекрасен младеж, да чуем какво има да каже. Иска да кажа, да.